Здравейте, приятели! Днес ще ви представя един страхотен хотелски комплекс, който се намира в Сиде, Чолакла, а именно Камелия Колекшън. С огромната си площ от 240 000 квадрата, в който се намират два хотела – Хотел Селин и Хотел Фулия. Също така и един ваканционен комплекс, в който е страхотен за семейства с деца. Айшен клуб. Днес ние ще се настаним, приятели, в Сентидо Камелия Фулия хотел. Това е лобито на хотела. Ще ви разходя из лобито. Посрещнаха ни много приветливо. Дойдохме, за да отпразнуваме моят рожден ден с моята половинка. Това беше неговият подарък за моят рожден ден. Надявам се, че клипът ще ви хареса. В лоби бара на хотел Фулия може да се насладите на сладкарницата, която е отворена от 10:30 сутринта до 6 след обед. Също така и лоби бар, който е на разположение от 9:30 сутринта до 12 вечерта. Оттам може да се вземете оригинални напитки, алкохолни и безалкохолни. Сега ще ви покажа нашата стая с изглед към морето. Това е банята. Банята е като във всички хотели. Класика. Не е лоша. Хубава баня, чиста. Ето и светещо огледало с бяла светлина, което ще ви помогне сутринта, като се гримирате и като се приготвяте за деня. Това е мини барът в стаята. Всеки ден се зарежда. Ние почти не сме го използвали, да сме използвали един-два пъти оттам и да сме си взели вода, това е. Няма нужда, защото постоянно в хотела си има храна, така че на разположение са халати, чехли, допълнителна възглавница, обувалник. Сега ще видите. И безплатен сейф. Спалнята е огромна. Могат да спят 4 човека на спалнята, толкова е голяма. Беше много удобна. Като цяло стаята ни хареса. За сравнение с другите хотели, в които сме били до сега, наистина е малко по-скромна, нали? Но важното е, че се наспахме и е много удобна. А терасата просто уникална гледка. Уникална гледка. Толкова огромен, толкова голям комплекс, толкова красив, толкова зеленина, толкова места за отдих. Нямам думи. Толкова много басейни. Барове на открито. Много, много приятно. Много се радвам, че имахме възможността да се настанем в този хотел. Ето така. Сега ще ви покажа нещата, от които можете да се възползвате в хотела безплатно, а именно
сауната, парната баня и хамамът. Ако искате, може да се възползвате от масаж и като масаж, обаче масажните услуги се заплащат, както във всеки един хотел. Фитнесът също може да използвате безплатно. Също така има и закрити басейни с джакузита. И тях можете да използвате и да се насладите на приятна почивка. А най-хубавото в този комплекс е, че вие можете да се възползвате абсолютно от всички басейни, които се намират в курорта. Безплатно. Който басейн ви харесва, вие можете да го посетите. Никой няма да ви каже нищо, както и за баровете в хотела. И ето я страхотната гледка. Вечер хотелът е още по-прекрасен. Много ще ви хареса, приятели. Сега ще ви покажа закуската в хотела. Има всякакви видове тестени изделия. Зеленчуци, плодове, десерти, колбаси, сирена. Оставям ви да се насладите на клипа и да разгледате.
И сега ще ви взема с нас на плаж. Както виждате, плажът е огромен, с дължината от 450 метра. Този плаж е страхотен. Може би до сега най-дългата плажна ивица, в която сме били в Турция. И най-хубавия плаж, толкова ситен пясък, толкова приятен, толкова естествено море. Отдавна не го бях виждала това, защото, както знаете, в Турция плажовете не навсякъде са много хубави. В повечето случаи са чакалисти, докато тук плажа е просто като в България. Много ситен плаж, много хубав. Всичко е страхотно. Единственият минус е, че на бара алкохолните напитки се заплащат, но това е само на плажа. Отделно, горе около басейните, баровете са безплатни, алкохолните напитки са безплатни, така че може да си вземете преспокойно оттам алкохол и да си почивате край плажната ивица. И сега ще се поразходим. Уникална красота, приятели. Както виждате, много зеленина, много цветя, много цветове, много барове, много ресторанти, много басейни. Изпипан до най-малкия детайл. В хотелът има 6 алакарт ресторанта. Ако отсядате повече от 7 нощувки, можете да се възползвате един път безплатно от ресторант алакарт. Има рибен ресторант, мексикански ресторант, италиански ресторант, китайски ресторант, френски ресторант и турска кухня. Няма шанс да скучаете в хотела, защото постоянно има всякакви мероприятия, като например анимационният екип е много добър. Постоянно правят всякакви партита, гимнастики, зумба, аеробика, най-различни игри. Всяка вечер в 8:30 започва представлението на амфитеатъра до 9:30 вечерта. След това можете да се забавлявате или в Назар бар, който е отворен до 5 часа сутринта, или можете да изберете също така и дискотеката в Фолия хотел. И така, приятели, оставям ви да се насладите на видеото. Приятно гледане!
Nation. Hazır mısınız? Are you ready? Seid ihr bereit? We got Tore! I don't hear you. Ich höre gar nichts. Duyamıyorum sizi. Yeni çalışılma. Camelia, are you ready? Everybody, put your hands up. Alle Hände hoch. Bütün eller havaya. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Deda. I have been collecting dreams in this big backpack, traveling in the world of illusion and dreams. I will take you to the home of very interesting little princess. She fell asleep on a water lily, tired from a long walk in a magical forest. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Servisini yaparsın. Yapalım mı? Yapın, yapın. Such a red way.